Твой ден се завръща след рекламите. Време е за политическите коментари в студиото, в денят, в който президентът Румен Радев трябва да връчи третият мандат на Има такъв народ. При мен е Кольо Колев, социолог. Здравейте. Здравейте. Имаме и директна Viber връзка с анализаторът Георги Харизанов. Здравейте на вас. Здравейте, добър ден на вас и на зрителите. Господин Колев, първо от вас. Какво очаквате се случи днес 12 часа, когато президентът приеме делегацията на Има такъв народ? Добри думи. В общи линии това. Нали, заявление, че ето сега ще опитаме, да, ще направим всичко възможно. Опит да си играе така национално отговорно. В общи линии с това ще се изчерпи всичко. Разбира се, всичко това на фона на практически почти нулевата възможност да се реализира третия мандат. Господин Харизанов, вашето мнение? Идентично с това на господин Колев. Според мен предстоят минути за реклама. И оставащото време до края на работата на този парламент и следващите избори ще бъде използвано само единствено за това. И днес ще е един от поредните дни. За добро или за лошо, като гледам състава и настроението с този парламент по-скоро за добро. Правителство не може да бъде съставено сега и днешното церемониално връчване на мандата ще е просто част от една рекламна и предизборна кампания, в която повечето партии така един, че вече са. Някои от тях още от старта на този парламент, когато се видя, че правителство е възможно само с първия мандат, а такова най-вероятно няма да има. Хората са в режим на кампания и днешния ден ще е просто още един от тази поредица. Защо е това общо мнение, господин Колев, на всички анализатори, че третия мандат е невъзможен? При положение, че Има такъв народ, вече обявиха, ще говорят с всички политически партии, няма да изключват никой, включително независимите. Имат идея да предложат някаква форма на експертен кабинет. Всички политически партии обявяват, че е лошо да ходим на седми поредни избори. Има сериозен дисонанс между думите и действията. Вие сам си отговорихте. Това е дисонанса между думите и действията. Значи, и особено така дисонанса, че първо говориш, а после мислиш. Всички в общи линии, почти всички партии направиха точно това. Първо направиха някакви бомбастични заявления. След това се чудеха как да е възможно ли въобще да се дръпнат по някакъв начин. Разбира се, след като си създал тази атмосфера, вече от тук нататък е изключително трудно да даваш някакъв заден ход. Затова казвам, че първо трябва да се мисли, след това да се говори и чак след това да се действа. Тук нещата бяха тотално обърнати. И може би това време, което в крайна сметка сега ще имат, нали с, както господин Харизанов казва, тая рекламна кампания, но все пак тя дава известно време, в което наистина да почнат да мислят какво могат и какво искат да направят с ресурса, с който разполагат. Защото до тук виждаме по-често изхвърляния, които не се опират на реалното съотношение на силите. Господин Харизанов, това ли е решението на политическата криза? Малко да поспрем с думите преди избори, малко да поспрем с нападките един към друг, да оставим пространство за след изборите за възможен разговор? Ако позволите, съгласявам се с вас с подусловието, че това беше решението преди предишните избори и преди по-предишните избори. Защото от сгромолясването на промяната след техните общо безкрайно нескопосени 6 месеца собствено управление, правителството Петков имам предвид, беше ясно, че се връщат едни баланси, които в голяма степен ще се окажат устойчиви за следващите години, а именно доминация на ГЕРБ като първа политическа сила и динамика между трето и четвърто място. В този смисъл, ако това беше прието и осъзнато още преди четвъртите избори, най-вероятно зрелостта, която тогава липсваше, ще да доведе до договаряне на коалиционно правителство още след четвъртите избори, а нямаше сега да правим шести. В този смисъл, вие сте абсолютно прав, но и преди предишната кампания, хубаво е, че интернет е
чудесен инструмент за проверяване на това, кой какво е говорил и какво е писал. И преди предишните кампании обяснявахме, че с лични нападки и без разговор за политика няма да станат нещата. И те не станаха. Защото би било ужасяващо лицемерно и би било доказателство за липса на каквото и да било политическо достоинство, ако след последната кампания, която видяхме преди старта на този парламент, след това бяха седнали, се бяха разбрали и бяха направили правителство. Те го направиха невъзможно по дефолт с всичко, за което изговориха за себе си в кампания и се надявам този път поне тази грешка да не бъде повторена. Казват, че умните хора случат чуждите грешки. Вече не остана политик в България, който случи от чуждите грешки, но дойде време да започнат и от собствените си да се учат. Господин Колев, от социологическа гледна точка ще се повтори ли резултатът, който видяхме на последните избори, с едно-две вероятни изключения на по-малки партии и най-вече оказва ли влияние върху изборния процес, по-скоро върху електоралното мислене, разрива в една от големите партии ДПС? Разрива без съмнение оказва въздействие. Вижте, аз съм противник на този наратив, който напрекъснато се повтаря преди всички избори. Ама изборите няма да дадат нищо ново, те ще повторят същата картина. Не е вярно. Категорично не е вярно. Последните избори показаха съвършено различна картина, да кажем, от предишните избори. И до голяма степен показват обръщане на общественото мнение в една или друга посока. Така че не мисля, че тези избори ще бъдат повторения на предишните. Още повече, че имаме страшно много въпросителни. Въпросителни както във вътрешно-политическия план. Вътрешно-политически план, вие казахте вече едното. Всъщност ДПС е един доскоро нещо, което се смяташе като монолитна скала. Изведнъж се задава въпроса, добре, кое ДПС? Какво ДПС? ДПС на Пеевски, ДПС на Джевдет Чакъров, на Ахмед Доган. Още повече, че очевидно за тях предстои тежък трус във връзка с и предстоящите избори, тъй като не е ясно кой ще се явява на тези избори. Също така, последните избори показаха нещо много важно, а именно засиленото обществено търсене на алтернативи. На последните избори 17% от реалните гласоподаватели в крайна сметка гласуваха за партии, които не попаднаха в парламент. Така огромно пръскане на гласове, но ясно виждане, ясно показва, че се търси алтернатива. Част от тези избиратели отидоха в парадоксалното на пръв поглед изгряване на много бързо залязващото величие. От нищото те взеха 100 000 гласа. Така че тези избори вероятно ще бъдат белязани с същия процес. Търсенето на алтернатива вече до голяма степен зависи доколко тя ще се предложи на политическия пазар и доколко избирателите ще я припознаят. Разбира се, кандидатите ще бъдат много. Това ще бъде както относително новата легитимация на левицата в лицето на БСП, обаче обединен с останалите. Така не изключвам възможността за поява на нови политически субекти. По примера на величие. Въобще не изключвам възможността да се появят формации от типа на бич, камшик, юмрук и всякакви такива неща. С ясната идея да бъде наказан още политическия елит като цяло. И това е голямата опасност, за която мнозина предупреждаваха. Предупреждаваха всички съществуващи политически формации. Абе, налягайте си парцелите, защото накрая горския ще дойде и ще ви изгони всички от гората. Господин Харизанов, възможно ли, докато говорим за личните нападки, за опитите, поне така изглежда на гласоподаватели, да наказват системните политически играчи, време ли е, да го кажем така, политическите партии да се върнат към полето на идеите, да почнат да спорят с някакви идеи, да спорят да се замерят един друг с скал на лично основание? Възможно ли е това да запали обратно гласоподавателите към гласуване и да се върнат към урните? Тоест, може ли да се направи нещо от гледна точка на
смисъла, философски, идеологически на политиката, така че да се спечелят отново сърцата и умовете на хората? О, разбира се, че е възможно. Разбира се, че е възможно. В противен случай, ако кажем, че не е, ние фактически отричаме устройството на света и на всички останали държави с него. Разбира се, че е възможно. И е крайно време да се случи. Отново казвам, пак съгласявам се с тезата, заложена във въпроса ви, и пак казвам, тя важеше и за предишните кампании, където практически не се говореше за политика. Излизаха ГЕРБ и говореха непрекъснато за Кирил и Асен. С часове. Час и половина, два часа преди изборна среща, темата беше Кирил и Асен. Същото нещо важеше с Промяната. Същото нещо важеше с БСП, с ИТН. Всеки се идентифицираше през другия и през изтъкването на недостатъците на другия. Без нито един да успее да формулира добре какви са неговите предимства. Разбрахме, господин политик, от която и да било партия, защо не трябва да гласуваме за другите. Това, което не разбрахме, е защо да гласуваме за вас. И доразвивайки въпроса ви, разбира се, че когато започне да се говори за политика, когато започне да се говори за това как с малки промени и с прилагането на формули, известни в цял свят, могат да се отключат големите инфраструктурни проекти, могат определени сектори да станат свръхконкурентни на глобалния пазар, може да привлечем изключително бързо, изключително сериозни инвестиции, които след това през потребление и през косвени данъци да повдигна стандарта на живот на цялото общество и да напълнят въпросния бюджет. Тези решения са ясни. Те са прилагани в цял свят. Показано е, че работят. Защо не се прилагат? Тук е една огромна мистерия. И партиите, които успеят да формулират и да предложат тези политики, и забележете много важно условие, дават вид на хора, които могат и да ги осъществят, не само да ги изговорят, могат да спечелят и да се откъснат от тази каша и пихтия безформена на фрагментация, на противопоставяне, на обиди, на спорещи, каращи се хора, които непрекъснато се обиждат и говорят ужасяващи неща за себе си. Има шанс да се излезе от тази пихтия и според мен партиите са длъжни да го направят. Защото в крайна сметка политиците са хора, които служат на обществото, обществото им плаща за това и ние със сигурност не плащаме за това, което получаваме от сегашния парламент. Сега въпроси към двамата. Господин Колев, първо от вас. На фона на цялата радикализация на политическото говорене има една партия, която бехме свикнали да наричаме радикална, аз говоря за Възраждане, която обаче като че ли се нормализира, как да кажа, систематизира се и влезе в така системния традиционен политически спектър, започна да говори с всички, включително отвори разговор към Продължаваме промяната Демократична България. Какво се случва там? Въобще възможен ли е примерът на Възраждане да бъде подет от другите политически партии? И въобще искрено ли е това отношение на Възраждане? Дали е искрено, не мога да отговоря, разбира се. Без всяко съмнение, те видяха, че крайният радикализъм просто няма да им донесе желаните резултати. Затова те се опитват в крайна сметка да намерят някаква по-мека форма, но от друга страна, така, заставайки с своите радикални лозунги, продължават все пак да търсят и ход в другата посока. Но тук въпросът е отново в така наречената политическа политика, за която говори господин Харизанов. Значи Възраждане в крайна сметка говори единствено и само за политика. Тя не говори, тя каза защо другите са лоши. Но не казва какво точно иска да направи. Нали, в каква посока, какво да се прави. Да, има някои идеи, нали? Примерно референдум. Само че референдума не е точно идеята за това на къде искаш да водиш страната. Референдум е да питаш хората. А идеята какво ще правиш с властта, някак си че ли остава на заден план. Това е характерно не само за Възраждане, разбира се, както господин Харизанов каза. Това е характерно и за останалите. Значи, до голяма степен партиите, съществуващите партии, някакси качели възприемат властта, както маймуната възприема микроскоп.
като средство за чупене на орехи или пък да блъскаш другите маймуни по главата, но не като инструмент, с който не можеш да правиш финни действия. Така че, нали, да, в момента Възраждане, като че ли седи малко по-добре от останалите, на фона на роенето, разбира се, което се наблюдаваше както и при ДПС, така го имаше удар по очи тежък и лявото пространство. ГЕРБ също не се измъкна сух от цялата тази серия от избори, колаборации с Глобка с ППДБ. Така че Възраждане като че ли седи относително стабилно, но към момента аз не виждам основания за растеж, защото нали, правилен израз, нали, от една страна трябва да артикулираш това, което искаш да направиш с властта, нали, в каква посока да водиш страната. И от друга страна, както каза господин Хризанов, да, идеята да едва ли не да излъчваш усещането, че може да го направиш. Само че тук дори не сме стигнали до една етапа на артикулацията. Господин Хризанов, вашето мнение накрая? Моето мнение е, че на терена има извън пристрастията. Хората имат право на своите пристрастия, имат право да не се харесват. Интернет им даде правото и да спорят и да се обиждат с непознати хора по цял ден. Това е нещо забележително. Просто политиката е голяма работа в това отношение. Но факт е, че на терена има две политически сили и двете в коалиции, но аз ги разглеждам като политически сили, които имат виждания, които имат идеи за политика и които имат отбора, експертния потенциал и в някаква степен хората, в някаква степен, важно уточнение, хората, с които да осъществят тези политики. Това са ГЕРБ и Демократична България. Ако разширим разговора, може да го разширим като ГЕРБ, СДС и Демократична България, Продължаваме промяната. Защото а не Продължаваме промяната, Демократична България. Ами не, вече не стоят така отдавна нещата. Защото изчително спорно каква е електорална тези си имат СДС в коалицията и Продължаваме промяната в другата коалиция. Устойчиви политически проекти, системни политически проекти, политически проекти, на които да се разчита да свърши някаква работа, има. Положението никога не е идеално зле. В този смисъл, ако се приеме факта, че и следващия парламент ще бъде доминиран от ГЕРБ, че ГЕРБ е най-голямата политическа сила, единствената солидна и професионално работеща в момента и качествено, с структури в 265 общини, с пълни листи на местните избори, току-що спечелива си местни избори, току-що спечелива парламентарни, ако се осъзнае овреме този факт и започне да се мисли в посока какво правим при тази ситуация и кое е най-доброто, което може да направим за държавата при тази ситуация, то си мисля, че след изборите може да навлезем в един по-нов период. Абсолютно прав е господин Колев. Тези избори ще дадат много различна картина. Втората политическа сила няма да е тази. Ако процесите на интеграция и обединение в ляво продължат, Социалистическата партия най-вероятно няма да е пета или шеста, а политическа сила ще си върне в някаква степен значението в един следващ парламент. Там също има хора, които знаят как се управлява и знаят, що е това държава и държавно управление. Така че мисля си, че в този смисъл ситуация изглежда не чак толкова безнадежна, ако, пак казвам, политиците от по-малките партии започнат да отчитат реалностите и спрат да се опитват да неглижират очевидното или да ни обяснат, че това, което виждаме, не е това, което е също. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключваме. Георги Харизанов и Коле Колев. Доминира и трябва да се работи с нея, иначе няма да има правителство и в следващия парламент. Това. Много ви благодаря. Георги Харизанов, Коле Колев, политически анализатори. Говорихме си за политическата криза в страната. Чухте и двамата смятат, че третият мандат, който президентът Румен Радев трябва да връчи днес 12 часа на Има такъв народ, по-скоро няма да бъде реализиран. Големият въпрос остава. Ще се нормализира ли радикалното говорене един срещу друг на политическите играчи и ще си оставят ли те пространство за след следващите избори? Все пак да получим някакъв кабинет. Продължаваме да следим темата. Сега реклами.